Здравейте и хубави празници на всички! Имам малко преди Възкресение Христово. В момента изнасях литургия. Няма много хора. Аз вече си запалих свещички вътре. Църквата се казва Свети Николай Чудотворец. Тук запалих тази свещичка. Мъртви са родни и близки. Вътре не мога да слизам с този телефон. Ама и така. Снимам колкото мога. Там има една много красива икона. Мога да я покажа. Бисерна икона. Защото те се влезе вътре. Това е Чудотворец. И от тук маличко се вижда. Чакаме да изнесат благодатния огън. Пристигнал е тук в Гърция. Ето тук ми е любимото дръвчелие, хращелие, се му забравям името, защото е много сложно. Същото имаме на балкона. Прибавяме. Един вид акация е това. Ама се изобравя минето. Идва точка хора, но като гледам така избягват повечето да влизат, макар че и вътре пълно с хора. Ето тук има една малка сценичка постамент, откъдето явно той ще каже Попа Христос Анест, т.е. Христос Възкресе. И така. Още мъничко остава към 11:30 е сега. Но църквата е много красива. Още чакаме. Едно миличкото седеше на стълбите, така му се спеше. И го гледам само, гледам да приседне гонтички някъде, защото му се спи. Тук чекаме отстрани. Amen.
е странична. Малка крипта. И още една малка черпичка. Я вола.
θείασκου και ευχηθείς μας από το σκόπο αυτού ημείς ούτες αυτούς Ιησούς εικόν ενώτε να πέφτανε του εκτιτώτη του ξεφρύτε ουν την ενήτη κρέπε τα στύπεν σύγκεν Ξεφασίθηκα προς επλυπέτωσαν ως τίγεται Κύρος από πρόσωπο Πιτρός.